Здравейте! Казвам се Даяна Христова и днес искам да споделя нещо много лично и важно за мен и моята кариера. Една от най-съкровените ми мечти се сбъдна. Вече не съм просто обучител, а съм основател и директор на лицензиран обучителен център Beauty and Style DP към фирма Diana Medic Center EOD. Знаете ли, пътят ми до тук въобще не беше лесен. Всъщност, аз започнах като просто касиер на 18 години в едно KFC. Работих и се раздавах близо 6 години за чужди хора. А единственият, който ме ценеше тогава, беше моят менеджер, който ме научи на едни от най-важните и ценни неща. Уважение, търпение и отговорност към всеки клиент. Но дълбоко в себе си мечтаях за нещо собствено. И разбира се, с помощта на моето семейство и най-вече на моята майка, аз бъднах първата си мечта. На 11.11.2020 година отворих собствен салон за миглопластика и лазерна епилация в София. Имаше моменти в началото, когато бях на прага от това да се откажа, защото си мислех, че нищо няма да стане и нищо няма да се получи. След което започнах да работя неуморно, буквално до изтощение. И само година и половина по-късно чух думите, които никога няма да забравя. А те бяха: ако не спреш с миглите, може да загубиш зрението си. И тогава трябваше да избера нов път. Избрах да стана обучител. Но, признавам си, беше ме много страх. В главата ми нахълтваха хиляди мисли от сорта: къде си тръгнала? Имаш година и половина опит и искаш да обучаваш. Смешно е. Но, знаете ли, с всяка следваща курсистка, с всяка усмивка, с всяка благодарност от тяхна страна, аз разбрах, че съм избрала правилното нещо и съм на правилното място. Работих като обучител в друг обучителен център, разбира се, близо 3 години. И през това време пък започна да зрее още една мечта в мен. Но тази мечта беше по-голяма и много по-отговорна, ако стане реалност. Тази мечта беше да създам свой собствен обучителен център. И ето, че на 3.07.2025 година стана реалност, а на 7.07 държах вече лиценза, който беше ключа към една от моите сбъднати мечти. Признавам си, отново ме е страх, но този път е различно. Това е онзи страх, който идва, когато си сбъднал мечтата си, но знаеш, че тук не носиш отговорност само за себе си, а и за хората, които ще работят с теб. И сега, когато вече съм лицензиран обучителен център, искам да подам ръка на други професионалисти, на козметици, маникюристи, педикюристи или фризьори, които имат поне 2 години опит, които имат желание да преподават не само за пари, а със сърце и отговорност, както съм аз. Центърът събира единствено и само такси за официалните документи, защото аз вярвам, че вашия труд заслужава уважение. Ако имате собствено или наето помещение, ако искате да сте част от общност, която цени качеството, а не количеството, вратата е отворена за вас. А в замяна вие ще получите пълна подкрепа, ще бъдете представени напълно безплатно на нашия уебсайт, защото вярвам, че добрите хора и добрият труд трябва да се виждат. И сега мисля, че е време да благодаря на всички, които бяха до мен, и най-вече искам да благодаря на центъра и на Камелия, с която работих толкова време. Без вас, скъпи хора, нямаше да стигна до тук. И знайте едно, аз никога няма да забравя откъде съм тръгнала. Благодаря ви от сърце. А към вас, скъпи бъдещи обучители и партньори, знайте само едно. Мечтите се сбъдват, но само ако имаш смелостта да ги последваш. Ако тази реч ви е докоснала и усещате, че мястото ви е сред хора с мисия, обадете ми се. Аз ще се радвам да създадем заедно нещо стойностно и нека всички ние покажем на света и на себе си,
че все още има истински обучители, които вдъхновяват, учат и остават следа след себе си. Благодаря ви, че бяхте част от тази история, а сега е време да напишем новата заедно. Благодаря!